Здравей, Васко! Ти си от дълго време в оборище и през отминалия полусезон се изявяваше като голмайстор. Как виждаш отбора през този полусезон, който започва? Да, така, доста време съм тук вече. Свикнал съм с обстановката. Мисля, че новият отбор е на много високо ниво. Лично моя мисъл е, че сме много по-добре от предния сезон, макар че нали, да не омаловажавам труда на момчетата от предния сезон, но мисля, че тази година ще сме по-добре втория полусезон. Как мина подготовката? Тежки ли са тренировките с новия треньор и колко често тренирате? И, честно да ви кажа, приятно съм изненадан от тренировките. Доста са тежки. По 2 часа тренираме доста често, по-често от предния сезон и наистина са много тежки тренировките. Мисля, че треньора трябва да помисли по въпроса. Подготовката мина на много високо ниво. Изцяло с топками, но натоварванията са доста сериозни. И мисля, че по време на сезона това ще даде отражение на нашата игра. Оборище е в златната среда в класирането, 7-то място. Не може да изпадне или да се бори за челните места. Какви са очакванията ти преди подновяването на първенството? Лично аз не мисля така. Мисля, че ще се изкачим на по-високо място. Не знам, следя цялата група, гледам попълненията на новите отбори. Всеки един отбор прави много сериозни попълнения, селекция, но мисля, че и нашата не отстъпва по нищо на тяхната. Взехме много добри футболисти.